Благодаря ти за членското сърчице, много сте любезни. Можете ли да ми отговорите на един въпрос? Да ви попитам. Айде, Сузито, да видим да се качи при мене. Сузито, Сузито. Най-послушната ми ученичка. Здравей! Добре си дошла, Сузи. Как си? Добре заварила. Много липсваше тук на нас. Доста време не те виждаме. Тук съм, ето. Най-сетне Борчи! дойде, бе. Най-сетне. Аз тук навънка излязох малко да се разкажам. И ти сега си навънка. Да. И си на лайв при мен. Да. За мен е голяма чест, че ти си при мен, Сузи. Благодаря ти в живота. Няма нищо. Всеки път. Много се радвам да ги чувам тези думи от теб, Сузи.